Приятели! Една забавна история, написана от Александър Никифоров, 4-ти клас, основно училище Христосмирненски град Кърнобат. Сгушен в топла ниша, между печка и диван, котарак дълбоко диша, сит доволен, сън заспал. Под дивана, в тъмна дупка, скрит е старият мишок. Търпеливо чака, дебне, своя враг за сън дълбок и усетил на момента, че е време за игра, той на пръсти се промъква, удря котешка глава и към дупката побягва. В смях залива се щастлив. Котаракът се оглежда, примижава и с усмивка пита – още ли си жив? От години ме турмозиш. Май е време да те спра. Само чакай. Ще загазиш. Някой ден ще те изям. Ден след ден едно и също. Щом задреме старият котак, изкача мишокът от своята къща и му дърпа белия мустак. Но един ден лошото се случи. Котаракът просто не заспа. Щом мишокът приближи се, той стисна мишата глава с остри зъби, влуда радост, предвкусвайки най-кърва в пир, че няма повече да го турмози хитрецът мишешки вампир. Но в този миг, преди да схруска най-вкусната за котките храна, в главата му просветна мисъл проста. «Ще го изям, но след това с кого вслед обедите ще играя? И как сам с куката ще победя? Ще съм самотен, даже ще съм тъжен, ако до края на живота си ще спя!» И още малко в зъби, подържа го, но разумът глада му победи. Оста отвори и изплю мишока, погали го с лапичка дори. Изплютият мишок се поогледа, глава отърси, лигите изтри, назад отстъпи, малко се засили и в лицето му юмрук заби. Котаракът не помръдна. Бе доволен. Мишокът си остана закачлив, макар и палав, имаше приятел. Не беше сам, щом той е жив. Играта стара и до днес играят – но знаят истина една и съща, че любовта е много странно чувство, щом врагове в приятели превръща.